Здравейте, фенове на Ride Now, настоящи и бъдещи карачи! Днес съм решил да ви направя едно превю на това как трябва да се грижим за борда си и каква е разликата между бордовете, произведени в България от Ride Now и всичко, което се внася от чужбина, предимства и недостатъци. Тук пред нас имаме един експериментален борд, на който тествам новия Gear Drive на Ride Now. Ето тук може да видите, че е с запчатки, не е с ремъци. Сега, основните детайли какви са? Имате няколко неща, за които трябва да се грижите редовно. Налягането на гумите, дали всички болтове по джантите са ви затегнати и лагери. Значи елементарни са нещата. Ще покажа сега някакви дреболии, които всеки трябва сам да си ги прави и да си ги поддържа и да си ги проверява, защото все пак вие се возите на борда. Значи, като ги сваляте, отвиването е ясно. Когато тръгнете да ги завивате обаче, затягате докато ключа почне да ви създава усилие. И когато почне да създава усилие, връщате една идея надолу, за да не е притиснат лагера. Относно гумите, сега ще ви покажа какво трябва да се следи. Така, значи сваляме едната от джантите с гумите. Тук има няколко елемента. Тия гуми, максималното им налягане е 3,4 бара, препоръчителното налягане е 2,5 бара. Гумите на борда трябва да се държат еднакво надути и четирите. Ако искате да ви е комфортно и мекичко да вози, на 2 бара и половина. Ако искате да е ефективно и да минавате максимално разстояние, на 3,4 бара. В зависимост от джантите, тия са метални, могат спокойно да се карат на високите налягания. Пластмасовите джанти от това поколение могат да се карат на 3,4 бара и на 2 бара и половина. От предишното поколение, по-старите джанти се карат на 2 бара и половина, защото самата джанта не е толкова твърда и се огъва. Тя ще ви покажа и други неща относно гумите. Значи, нормално като всяка гума, тия гуми имат тенденцията да спадат. Малко по малко почват да се отпускат. Когато се кара борда с паднали гуми, харчи много повече ток, загрява повече контролера, моторите и минава много по-малко разстояние. Дръжте си ги надути редовно. Сега другото, което трябва да забележите, е тук има едни болтове на джантата. Когато надуете гумата, трябва да погледнете и тук в цепнатината на джантата, дали не се отваря на някое място, да не ви се е развил някой болт. Ако е такъв случай, изпускате налягането на гумата, затягате болта, не е така, че да го скъсате, и после си я надувате обратно. Така, относно лагерите, сега ще ви покажа един лагер и какво може да се сервизира и поддържа от вас. Това е лагера на джантата. Пъха се една тънка отверка е тук в изолацията отстрани и като натиснеш, трябва да намерим една по-тънка. Ето. Пъха се отверката е тук отстрани в изолацията и като натиснеш, се отваря лагера. Вътре се вижда сепаратора и съчмите. Понякога тук влизат боклуци или вода. Значи карането на бордове на мокро е най-голямата тъпотия. Тук влезе ли вода, почва да ръждясва, грува канала, където се движат съчмите, почва да шуми и да се поврежда безвъзвратно. Значи ако нямате в момента налични лагери за смяна, препоръчително е, това се измива, отваря се от двете страни, измива се вътре с някакъв разтворител, може и бензин или нафта да се ползва и после се смазва с грес и се затваря. Така, още нещо дребно за почистването на борда. Постоянно ме питат как. Ами как? Не е с водоструйката и с маркуча, има си спрей. Пръскате, оставя пяна отгоре и когато се разпени с една кърпа лекичко
го забърсвате, борда се почиства, получава си отново блясъка, дъската не се поврежда от този препарат. При мен имам такъв препарат, ако ви трябва, мога да ви го осигуря. И дъската получава в финните си пори едно специално покритие, което е репелент и не позволява да се мокри и да се цапа лесно. Така, относно охлаждането на бордовете. През лятото е по-голям проблем, през зимата не е чак толкова. Тук има една пластина метална, която е радиатор на самия контролер. В други предишни модели отгоре има цял радиатор. Този радиатор се грижи вашия контролер да е хладен. Вътре има едни MOSFET транзистори, когато са топли, не са щастливи, по-добре е да са студени. Тук вътре в контролера има една термопаста, която като се кара дълго време и се държи на висока температура, почва да се втвърдява и да изсъхва. И вместо да прехвърля температурата от контролера към радиатора и към въздуха да се охлажда контролера, почва да създава проблеми. Това нещо може да го докарате при мен, да ви го обслужа и ще се подобри работата на борда и безопасността на вашия контролер. Относно моторите. Моторите не се карат на мокро. Влезе ли вътре в лагерите вода, ръждясват. Ръждясат ли, запичат, запекат ли, почват да унищожава лагера и вала. Стига се до два варианта. Нови мотори или основен ремонт на мотори, което значи мотора се отваря, разпарчетява се изцяло, сменят се валовете, сменят се лагерите. Това е задача, която е изключително консумираща време и самият труд е доста голямо количество, така че избегнете го това, да си го сторите сами. Следващото нещо за бордовете с ремъчни предавки. Той конкретния не страда от такива проблеми, но предишните се получават две неща. Почват да прескачат ремъците. Хората си мислят, че ремъка се е повредил и че трябва да го натегнат или се е отпуснал. Няма нищо такова. Това са малките зъбчатки, които са зъбчатките отзад на моторите. Тук се виждат зъбите как блестят. Тия зъби по принцип профила им е такъв правоъгълен и като застане ремъка отгоре зъбния, фактически фаща два зъба с един зъб на ремък. Когато тая зъбчатка се повреди и се износи, зъба вместо да има правоъгълна форма, получава триъгълна форма, както е нашия случай тук. Тия са напълно издухани зъбчатки и съответно ремъка почва да прескача. Грешката, която правят потребителите, почват да натягат ремъка с идеята, че прескачането ще изчезне. Няма да изчезне, напротив, задълбочавате проблема. Тая зъбчатка няма да й пораснат нови зъби, тя се сменя. При натягането на ремъка се получава натоварване аксиално върху оста на мотора и почва да се натоварват лагерите на мотора. Рано или късно някой от тия лагери се предава и в момента, в който лагера се прецака, почва оста да се върти вътре в лагера, а не заедно с лагера, което води пак до основен ремонт на мотора, вал плюс лагери. Така че спестете си го това напрежение и си донесете борда за обслужване. Тия окачвания също имат настройки, но там няма да влизам в детайли, защото там нещата са доста сложни и трябва човек да си му разбира, ако иска да пипа там. Но в общи линии това е. Ако искате за почистване, ако нямате пяна налична, с мокри кърпички също става, но с маркуча и с сапуна не се получава тая работа, както и с разни разтворители. За днес е това. Само ще ви кажа така, разликата между един такъв борд, произведен в България от мене, е, че аз съм ги изработил от нула, целият дизайн е мой и съответно всичките части са налични, мога да ги предоставя, мога да ги сервизирам. Общо взето всеки един такъв борд мога да го върна от всяко състояние, независимо колко е повреден. При купуването на един борд от чужбина, от някакъв сайт, транзакцията приключва в момента, в който парите са изпратени. Значи те си взимат парите, вие получавате борда и до там. Значи гаранции и такива работи, тия неща са доста сложни с китайските фирми, защото комуникацията е доста трудна. Те не се стараят много да стане лесна комуникацията, защото в крайна сметка трябва да ви изпратят части и да се набутат с парите за части. Така че доста ще ви поразиграват, ако случайно стигнете до гаранция, пък още по-проблемно е да ви изпратят нещо
И сега другия проблем идва, че когато борда се развали, съответно чакате един месец да ви пристигнат частите, трябва да си го сервизирате сами, трябва да си го диагностицирате сами. Не всеки има тия възможности и познания. Инструменти също така, както изглежда, че има нужда от инструменти, не става без. Така че трябва добре да обмислите дали искате да си карате борда или искате да пишете имейли и да сте до ушите в грес и да се чуете с кой инструмент да го направите. Понякога като нямаш правилния инструмент или не си наясно с процеса как се работи, се случват още по-големи проблеми, както споменах с ремъците. Така че добре мислете кое е по-изгодно за вас и дали ви се кара или искате да ставате майстор на електрически бордове. Така, за първия епизод толкова. Ride Now Vlog. Това е от мен за днес. Надявам се да беше изчерпателно и полезно. В следващия епизод ще разглеждаме литиево-ионните батерии, пакетите с литиево-ионни батерии, системи за мениджмънт на такива батерии, зарядни, напрежения, ток, който могат да предоставят и така нататък, от какви клетки са направени. Въобще ще влезем доста надълбоко. Там ще е интересно не само за хората, които карат бордове, ами за хората, които имат Powerwall, инвертори, соларни инсталации, електрически автомобили. Въобще е доста полезна информация, ще ви споделя. Но за този епизод толкова. Лайквайте ни, шервайте ни и така нататък. Знаете процедурата. Надявам се да се виждаме често тази година в такива видеа. Peace, Ride Now Cartel!